станциите в цялата страна. Целта на инспекциите е да се събере цялата нормативна информация и да се предотврати сценарий от пролетта с повишаването на цената на водата на водата от търговската мрежа и създаване на банката. Чето, що не оставиш от това? Няма да ти ни бричам и задължително носене на маски на всяка да не закрито стоя. И натиск върху здравната си сенса система посочва точка от продължаване на промяната и призвава от случата на здравно министерство да продължи осигуряване. Стопно от това, което мое разговаря с Митър Макс. Трябва му като човек, който 2 години вече става 3, се занимава с това и мисля, че имам право да се изкаже доста категорично. Цялата магистрала. Това е допотъм град е това. Един сърбен, сръбски камион, мам. Сръбен. Точно в Министерство на Лазаревич.